И здравейте, аз съм Александър Бега и днес играем Hunger Games. Flower. Не знам точно как се казваше играта. Играта е от най-новите, където чупиш цветенца и от цветенца се падат работи. Ето гледайте сега. Няма късмет. Нещо хубаво. О, кирка. Леден блок. 2 кирки. Цветя. Търсим цветя. Тук има камък. Така, извинете за шума. Трябва да изляза. Цветя. Ето там има цветя. Това е много добре. Още един човек е мъртъв. Това не е хубаво. О, това е добре. Искам хубав ме... О, тук не помня. О, диамантена лопата. Това е хубаво. Диамантена лопата. О, още неща. Нещо диамантено. Добро. Дърво. Не. Дърво. Ще сваля безполезните неща. Не. Не ми трябва. Не, точно. Не, трябва ми нещо силно. Пата. Оя! Хубаво. Още едно ми трябва. Не. Не. На какво е това? Не, за какво ми е това? Не. Не пак. Жалко. Толкова много цветя за... О, за едното нищо. Там някъде има хора. Така че няма да хода натам. Ендер перла. Още нещо хубаво.
Не. Лоши работи само ми се падат. Това диаманти ли са? Това за диаманти. Не, това е каска. Моркови. Не, а така. Какво е това? Размножителна. Не знам. Не. Така. Ще изиграя само една игра, така че. Наведни се заек. Там горе има цветя. Да, чудесно. Най-вероятно ще умра. Аз така си мисля. Няма да оцелия. Червените цветя май са по-хубави, не съм сигурен. Това там на жълти. Червени, супер е направо. Дият мача започва след 60. Не ми трябват. Не. Сериозно ли? Ето тук свършва мапа. Полето ми харесва. Много добре за мен. Много цветя. Нищо полезно. Нещо диамантено, диамант. Не. Не. Сериозно? Не. Не. Започвам да се ядосвам. Нищо хубаво, нямам никакъв късмет. Само цветя много намирам, пък нищо полезно. Само умрелите хора, които са имали късмет. О, шит. Ами, супер. Като свърша тази игра и видеоклипа свършва. Така. Ако искате да снимам на минигеймс, харесвайте и се абонирайте. Пишете в коментарите в гъмите. Оу! Бързо, трябва да бягам. О, боже. Тя не може да се мятат. Добре. Почвам на YOLO. Не, край, те са тим. Така че ще видим кой печели и свършваме. Свършам с този видеоклип. Да. Къде са? Трябва да сбият. Те са тим. Така. Къде са те? Не знам. Кой ще победи също не знам. Ето ги. Дали са тим? Тим са.
интересно. Хайде да става екшън. Да видим кой ще победи. Добре, досадна работа. Добре,